Като почне лайфа, кажи ли дали освен моя глас се чуват и вашите или май не? Добре. Как ми излезе? Да, да, чух и аз. А, шо не мога да давам настройки? Съткаваш много бързо. Да. Ако нещо пусна OBS и оттам ще го направя през хитбокса. Но ще ти пратя друг линк. Добре. Ама то ми е за. Ама се чува само аз като приказвам, ай вие не се чувате, нали? Много пуснала, че е липса. Аз не съм го цъкнал, не знам. Ама то ми е за. Ама... А, чувате ли се, Мило? Ти чуваш ли си гласа? А, да, чувам го само. Чуваш се така, да? А, значи го оставим така, да. Значи чува моя глас на забавено. Е, твоя си го чуваш забавено, да. Добре. Всичко е под контрол. А, но спри звука от YouTube направо. Спри да ми... Добре. Да. Чакай. Как се налил? Бе, как си стървах телефона? И чакай, че аз хрещ пусам последно. Така, така, остави го, така ще гледаш. Ага, добре. Да, така. Значи го намалям от YouTube. Спри го направо, да, спри звука от YouTube и само така ще... Хубаво. Пазител. Вей, брат, как може да умрем така на 19 бажове? Добро, не знам. Как умрем ти вече, когато уби? То си му дойде отзаде, бе. И за отзад е лошо. Да. Май, какво играете сега? С ботове изпълняваме мисийки, бе. Сега ще видиш. И колко може на едно да играете? Двама. Така ли? Двама срещу ботове сме. Срещу 5 бота идват на вълни. Една вълна, втора вълна и така. А то не може ли по повече? Не, не. Двама, лобито от двама. Да, лобито от двама. Сега ще видиш много такива мисии, сега отварям една карта, ще видиш, това е една такова. Вей, не, човек, аз съм потресен талант, си викам, че ще го минем най-накрая, брат. Значи, Мило, не си изтървала комедията, гледай какво става сега. О, чакай, чакай, можеш ли да играем на живота с други? Не, това не, това е такива мисии от играта само. Да, мисии, ти играеш с някой твоя вер. Бей, чеш за малко нещо на цисти. А, той нищо няма стана, пак почва да брои, споко. Споко човече е в играта съм отскоро, но когато се изнервя, слага маската на Зоро. Зоро направим. Тък му пиво да наброша да се напил минутра яко. Зоро. Ние сега не видяхме колко е забавен. Как ще е? Какво е за... забавното? Да, сега ще видим. Ти има 0 пари. 0 пари. Колко пари имаш? 0. На 0 съм. Харесва ти? Ема. Ето ги, брат. Не. Бе, нямам патрони. Аааа. О, те си... Къде има... А, е то стека... Бе, отзаря, бро. Вей... Ох, ти не си за... Вей, ти видя ли, май мило? Къс съм от Динко ги цепиш и умре, аз се включвам на ножка, брат. Бе, чакай с малко, кой кой е? Е, аз съм си аз, бе, с... Аз съм си аз. И аз съм си аз. И аз съм си я. Ясно си. Да. Опа. За сега вече имам такова оръжие, брат. Ти нямаш така? Ооо, идват много. Чакай. Дали по двама? Моля? Не, ние сме двама, те идват по петима на вълна. Окей. Да. Те са изрудени, мръсни, гадови. Ооо, отзаде си. Тука. Вей. Те дадете с това оръжие, защото аз съм. Вей, ще умра. Не, няма да умра. Не умра. Ти ли го фърли това? Да, не.
Къде е този пендел, бе? Пендел от пакта. Там някъде отиде. Няма го така, брат. Где жду е? А, ей го. А, не, това не е твой. Къде? Това не е твой. Това съм аз. Това е друг. А, този пендел го няма тук. Той е този, къде избяга? Къде избяга, бе, да. Къде? Сега, къде ще дойде то? Аз сега да го горя. Не, бе, там ще такова. Къде е там? А, то пък. Да, да, да. Забрай. Ове, не, къде е този, бе. И защо сме убили само два, ма? Еми, защото аз дори ти го без пистолет. Защо цепиш с пистолет, бе, очи? И кола, бре. Ой, няма да цепиш, в краката само, бе, чуй. В капачките, бе, чупим капачките. Вече съм с такова. Да. Но гледаш ли какво шоу е направо? Да, сега тя се играя. Значи, Мило, виждаш ли с ски автоматчета сме сега в момента? Вей, вей! Вей, аз съм на 23, брато. Вей, чакай, чакай! Чек, къде ходиш, бе? Къде пак се изгуби? Ай, че ще писах по телефона. Гео го, маряка! Те го цепят, той сиди. Че мило, значи мисията е, трябва с определено оръжие да ги убим. Примерно да няма да изпиш так, не с снайпер, примерно. А? Защото такава е мисията. Трябва точно след това автоматче. Дец ми с това автоматче да ги сцепим. Иначе не са горят убийствата. Вика. Я... Бегай от... Бегай от тука. Идват. Много. Много. Къде са? Аз го убих. Да, нормально. Ти гледай там, аз тук ще гледам. Хуе. Хуе. Гати, тъпото оръжие, човек, честно. Много. Много малко би, бе. Бах, тя аз го цепя в главата, той ни умира, кучето мръсно е. Айде да туря тук един печат. Мило, мой си издигнеш CSA и само да влизаш като спектатор да нагледаш. Моите играеш. А то там с пресвятка ли или като се скрият текстурите ми се променят? Не мога да разбера. Да, да, някакви работи се получават горе. Да, бе. Горе в небето. Да, бе, пресвятка, май. Мога да виждам да играя като... Бъй, идват! Да заблуждавам. Да. Бъй, ти видя ли го как хвърли гранатата? Бягай сега! Хвърля аз гранатата. Я хвърля. И аз хвърля гранатата. Къде са? Бъй, ей! Ти си направо ги смашкахме. Брай, ти много хора убива. Ти стана MVP, човек. Така ли? Викай фърна ти, бе, брат. Тинк! Тинк! Това кое е? Тинк! Ти... На земята ти беше останал един пълнител. Так му да го стрелна, а той изчезна. Па прибери си го! Деми си го! Има ли? Има, деми! Чакай! Хвърлям граната. Фърге, фърге. Ей, ей. Мальчик. Знаеш ли, че от твоята граната ми взема, бе? Как ще ти вземе? Аре, още един има някъде. Дал съм го фърлям. Ето, ето го, ето го. Взеле. Ах, че ми зарежда. Ай, чек, сега наистина с тяганка, питима са. Добре. Тяганка. Че да стигна колана. Стягай колана... Да... Как си кажеш това? Тирант ти, това е... Как ще я фърля там, бе? Го фърля, а... Ти где е там, бе? Аз тук ще си гледам. Аз ще се каширам, брат. Качвам тук на кашона. Само ни май седа ендот зад, ти къде си, аз си тук.
Няма, аз не знам. Вей, петима, брат, наистина петима. Ако трябва, ако трябва крим се, няма да изкачвам ни, брат. Вей, ока. Не, бе, пш... А, добре, колко? Трима трябва. Вей, на 6, на 6, на 6 съм, на 6. Кой ме убил, бе? С граната. С граната? Да. Мила, видя ли какво стана сега? Как са включени? Аз сега го видях. Не, аз съм забавен. Не. Да, всъщност, обаче не беше много голямо забавянето между другото. Да. Около 20 секунди. Чакай малко. Брат, стига бе, как ще умрем? Ти много лошо умря така още в началото. Но пак обидва. Много е. Ето ги, тука са от моята страна. Къде? Чакай. Вей, вей, от тук е, браво, добре, от тук, от моите страна. Ей, аз умрех вече, какво става? Ух. Що умря? Колко трябва да убия аз? То няма, е. Не. Има. Вей, тук, о! А така, а така, а така. Още, още, още. С последния патрон. Как ми умира гадината? Мръсна гад, бе. Гад непоносима. И сега кой не мога да... А, чай, сега патлака ще го спрям. Къде от тя? Да, видиш как пърчи патлака. Сега с тия глупости. С тия тази смисъл не мога да я миним, брат. Ай, аз ще покая после едно нещо. Бей. Кой ще ми покая? Бей. Бе, на 6 съм. На 0 съм. Къде са, бе? Аз съм заслепен. Там. Бе, този беше зад мене, видя ли как ма гониш, бе? Да. Искаш да такова. Още ли има, бе? Още един. Аз пак ще го чакаля. Бал съм. Добре. Аз ще се пляпам. Айде. Мило горе през святка. Айде. Къде е този? Ще го ебана газа, ей. Няма пък, я ще следя тук. А. Идва. Чувам го. Той е бил на малко този. Аз съм си купил... Кой съм си купил, бе? Запалител на граната. Ай, заслепяваща. Фрррррр! Играем ли? А, не! Чакай! Какво, мило? Да, мило! Какво казвам? Нямам оръжие сега. Маса да стрелям, то няма ни го дава, не? Бей, че, ако биха, май имаш да убиш един маняк. Имаш един. Не, човек. Убил го? Не. А? Ми още, още двама има. Какво каза ми учените чуходеви? Дали минахте? Не, мило, не можем да минем. Бахте ганта, мисля, човече. Ей сега. Ей сега ги почвам. Ей сега. Ей сега. Хей сега. Ама аз между другото след малко ще трябва да... Да лягаш, нали? Да. Аз още багаж не съм смутал. Бе, и трябва да лягаш. Идват оттам пак. Добре, чакай. Не се показвай така, бе. Бе, как бе? А? Аз скривай се от време на време. Скривам се, бе, брат. Бе, ето го, бе! А! Маряк, къде ходиш пак? Още един маряк има от някъде. Да, един е. Ето го. Бе, обима е, брат. Маряка ма уби. Ти как се търкаля, брат? Бе, при мен още не е твърш, че те убил. А, е сега той убил.
Опима, като куче мога да е. Не му мигнал кот. Ай, аз ще гледам тук. Къде спадна ли? Ей, някакъв пистолет върху. Идват от моята страна. Ей сега, че... Че е фърнал такова? На 23 съм, брат. Граната фърнал. Бе, откъде ще ги изчерпи? Е, този как знаеш, че съм тука, бе. Умираме, брат. Умираме, умираме. Е, кой ще умре, бе? Нито не умре. Бе, той не умира, бе. Брат, още, още малко, още... Още един, още един. Бягай, бягай, човеко! Къде е това, бе? Зад тебе, зад тебе, зад тебе. Е, как зад мене, няма го зад мене. Тук трябва да е човек. Няма го. А. Къде? Ужас! Да не е зад тебе, си, да не е зад тебе, тези работи. Я да мини вдясно, виж. Не. Къде, бе? Тук ли? Не, не, не. Зад тия, фляо, фляо, фляо. Ей, тук, зад тебе. А, е тук. Не, не няма го. Ето. Чек, спиштах това, бе. Ай, последна игра, ако искаш да правим да лягаш, човек. Какво се пърняш връчът само? Виж как подскача обаче. Чакай. Как скача? Кой скача? Уръжът. Брат, ще дойдат от моята страна, аз съм сигурен. Сега ще ми се връщнат. Къде знаеш? А, е тука. Има един. Ай, умре. Ей, бах, майката. Това добре, искаш да кажеш, че не го оцелих нито един път ли? Въй! Е, още два. Много. Ох, майка. Още има ли? Трябва да има още. Ти откъде ги виждаш колко трябва още да убивам? Горе ти го пише. Къде идва отляво, от... или това си ти, това си ти. Горе, горе ти го пише, брат. Горе на екрана, виж, посредата горе. Виж нашето, как сме двете картинки снимките, в дясно са виж черепчета и един маряк има. Не ми е за това нещо. Въй, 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 ето, ето! Въй! Въй, въй, въй! Въй, забрех скупя граната. А, не, не съм. А, сега. Искаш да ти я дам. Да. Но тук, че граната не му е съфърля и така като оръжие това. Пак ще дойдат и хляма някакво. Или от тук. Ето ги. Подам гранатка. Ох, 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 ох. То се отзеве. Убили те? Не. Жив си, бро. Откъде ж дойде то пендел? Пендел от пакта. То... А ние ги убихме, не? Не сме, да, не ги убихме. Браво. Опа, мнах ти го. Ами, мило, не. Все още не. Все още не. Да, те виждал от тия копели тази. Виждал от мръсна, не, да. Знаеш кое, трябва да направим, няма да им се ръжкаме, ми някак се ще ги за... Като в лято тук един е минал, тук другия от другата страна, ще ги е в гърба. Е, там са. Ей, как се взимаха наистина, да. Виж сега, човек! Еее! Мамикато! Човек, виж ли, като ги планираме един от едната страна, другия и те не знаят какво се случва, брат. Да. Аз ги чек. Ай, това беше оръжът, да. Бетри, пет. Добре. Ай, пак, ако дано дойдат оттам, ако дойдат оттам, аз идвам от тези тука, брат. Цак, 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 цак. Ако дойдат оттам, изкачам от тука, брат. От тяс. Аз съм на 65. Аз съм на 100.
Е, тук е отзаде. Е, сега ще ги издевна пак от тези тука. А той е само един, а не? Още един. Кой е фърли тази димка тук? Не съм аз. И къде съм намирал, бе? Бъй, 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 бъй. Брат, аз се изгубих, бе. Къде съм? Да, е честно. Там има. Да, убих ми го. Бъй, колко време го трепя. Тук е тоя мотокарчик, така ма забърка, не мога да се движа в димката и викаме къде са. Още колко има? Още един, брат. Ей, после за един съм. После за един, много трябва да внимаваме. Днес трябва да бим един маряк и ай. Те ще направим. Оп, следния ли? Ми, сега тук ще убием един и после чакаме следващата вълна. Убиваме един и минаваме мисията. Ето го е. Охо-хо. Добре си ги тият. Добре, бро. Да промени графиката, Анни. Моля? Втори ми се промени графиката. Не, на по-ниско графиката. Не са пречкали. Между другото, иначе минавам през тебе, пък отвърля това и се удря в тебе граната, брат. Пък уж минавам през тебе. Минаваш. Само един сега не трябва, нали? Минаваш през мен. Като трактор. Ей! Там са, тук са. Айде. Разгина. Тигна ли левел, бе? Да. Вой, спечели и ти това е като виж като моето, само че твоето е зелено, брат. Да. Сега дигна втори левел, нали? Да. Добре, хубаво. Четири на едно за тях.